бял, мандарин, бял шоколад с мандаринова есенция, който вътре е пълнен с една мандарина, която е конфитирана много часове в сироп. И вътре е направен един вид крем брюле, който е чакано това. Един крем брюле, който е с мандаринов сок направен. Има малко ядки, има малко черен шоколад. Сега ще ви го брюлират. Ще сложа малко да закрутим, малко брюля. Сега вече и захарта и се брюлира много хубаво. Сега десертът е достатъчно мек, може да се яде всичко от него.